Здравейте, скъпи приятели! Днес ще чуем притчата, наречена "Целта на живота", една много интересна и много поучителна притча. Имало някога едно бедно семейство, едва свързващо двата края. Веднъж жената научила интересна информация и я споделила с мъжа си. Казала му, че някъде много далеч от тяхното село съществува остров, където има изобилие от скъпоценности. Трябвало просто да отиде на острова и да си вземе. Човекът започнал да издирва книги с указания за това място и след дълго търсене успял да открие начин да стигне до там. Проблемът бил, че покрай острова минавал един единствен кораб, пътуващ веднъж на 3 години. Обяснил на жена си как стоят нещата, а тя дала съгласие да го чака през цялото време. Речено сторено. Съпругът тръгнал, пътувал много време, но успял да се качи на кораба и да замине. След дълго плаване целта била достигната. С огромно вълнение е слязал на островния бряг. Бил шокиран от гледката. Вместо с пясък, морския бряг бил осеян с диаманти. Напълнил всички джобове на дрехите си, торбите, които носел, и тръгнал да търси нещо за хапване. След известно скитане из острова, най-сетне видял населено място. Влязал в един ресторант, поръчал си обилна храна и накрая дал на собственика на заведението цял брилянт. С щедър жест му казал да задържи рестото. Само че ресторантьорът изобщо не обърнал внимание на скъпоценния камък и казал: виж какво, я не се занасяй, дай ми пари. Онзи се опулил и го попитал: ама какви са истинските пари за теб? Получил напълно неочакван отговор: искам картофи. Това е най-ценното на нашия остров. Понеже нямал такава валута, чужденецът трябвало да работи за собственика, за да си плати обяда. Той бил добър земеделец, знаел тайната за отглеждането на картофи и не само си платил сметката, но продължил да ги сади, да продава и постепенно станал най-богатия човек на това място. Здобил се с всичко, което желаял в изобилие. Огромна къща, няколко жени, луксозен живот. Времето минавало неусетно, а той забравял за жената и децата си, които останали в родното село. Един ден отишъл на плажа, за да се отдаде на отдих. И не щеш ли в далечината чул сирената на кораба? Били изтекли цели 3 години. Но богаташа трябвало да се прибира обратно у дома. Напълнил колкото могъл торби и чували с картофи, качил се на кораба и в крайна сметка се прибрал в родното село. Семейството го посрещнало, а съпругата го попитала дали се е справил с мисията. Той с голяма гордост показал огромното количество картофи, което донесъл. А близките недоумявали: ама за какво са ни тези картофи? Тук ги има в изобилие, нали постоянно това ядем? Тогава съпругът се ударил по челото и си спомнил, че отишъл за скъпоценности и пък се върнал с нещо непотребно. За негово щастие в дрехите му били останали няколко заправени диаманта. Но, така или иначе, мисията била изпълнена незадоволително. Ето така завършва тази притча, скъпи приятели. Същото е валидно и за човека в този свят. Творецът ни изпраща тук, за да се върнем в отвъдното с диаманти, т.е. със съответните духовни постижения. А ние, залисани в преследване на илюзорни материални придобивки, се връщаме там с картофи или, иначе казано, с никому ненужни дреболии.